На фокус след новините продължава. Какво се случва с България на фона на политическите сблъсъци, компромати, проекто кабинет и инфлация? За един отиващ си мандат, вероятно, на фокус е министъра на икономиката в служебното правителство Никола Стоян. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Събрахте ли багаж от министерството или още не е сигурно какво ще се случва? Според мен, докато не мине гласуването, нищо не е сигурно. Шансовете остават поравно и в двете посоки. Багаж аз не съм си настанявал много, тъй като когато започнахме беше за 2-3 месеца и така все не се знаеше колко ще останеме, така че ми е много лесно да се изнесе. Тоест останахте в същия режим? Абсолютно, да, през цялото време. Споделяте ли критиките на президента в момента за този мандат, който утре ще бъде върнат, изпълнен с проекто кабинет? Аз като част от служебното правителство наистина през цялото време съм се въздържал да коментирам така политическите партии, така че по-скоро така и ще продължа. Факт е, че се вижда в момента нещо, което на мен, нали, така ми прави впечатление. Бих си позволил единствено да коментирам. Обикновено назад във времето, когато се достигне вече така до идея за коалиция, има повече ентусиазъм в самите партии, когато го правят и така в партийни централи. Сега някакси, да, още когато се съставя, изглежда по-така, всички са неуверени. Това, нали, ми изглежда по-различното от обикновено. Липсата на доверие, как я тълкувате вие в момента? Те си знаят най-добре, това не искам да коментирам наистина, не съм и в нещата. Виждате ли експертност в този проект кабинет? Аз познавам, мисля, че трима или четирима от така предложените министри. Тези хора, които аз познавам, определено са експерти, да. Така, че... Всъщност, ваш наследник на поста ще бъде, ако се реализира, да, мандата, Богдан Богданов, с когато работите и в момента. Да, той е шеф на Агенцията за инвестиции. Точно така, той в момента е част от, на практика, от екипа на служебното правителство. Ами да, работиме постоянно и с него. Той е част от Министерството на иновациите и растежа, но сме в, тъй като инвестициите си в двете министерства, постоянно работиме заедно. И всъщност, даже за мен това е положителен сигнал, нали, че човек от екипа на служебното правителство, защото се надявам да има приемственост, тъй като в бизнеса и в икономиката най-важното нещо за фирмите е предвидимостта. А ако има една нормална, нали, приемственост, така че продължат същите политики, които са добри, дай Боже, се надгради да се добавят и други, няма по-хубаво това нещо. Вие казвате, той е на практика част от служебното, от служебния кабинет. От екипа, да, като екипа, началник тогава, на Агенция за инвестиции. Няма ли да се счита за предателство от страна на президента, който не одобрява този проект кабинет и реализацията на този мандат? Ами, това трябва него да попитате. Аз не съм, нали, в отношенията между тях. Аз, което мога да кажа, че си работиме добре и се надявам наистина, тъй като успяхме за така тези месеци, които бях в министерство, това, което заварих, наистина огнетени хора, така незаконни уволнения, разпокъсано стрес, наистина така по-малко, как да кажа, по-цивилизован начин, прозрачни конкурси, хора, нали, няма такива уволнения, гонения. И в момента министерството е готово, всъщност добре си работят хората, спокойни са, мисля, че с удоволствие идват на работа. Считате ли, че той ще продължи тази линия? Надявам се, наистина. Която надявам вие сте утвърдили, в която вярвате? Ами, надявам се да е така, тъй като до момента и в комуникацията ни и съвместната работа, така аз виждам, че той държи на същите неща, на които и аз, работа по инвестициите. За тези месеци успяхме много добра комуникация и с чуждестранния бизнес, при инициативата закуска с инвеститори, която стартирах. Надявам се да я продължи. Пряк канал направихме за първ път с министъра на икономиката за компаниите. Наистина по конкретни каоси даже имахме и първите успехи. Неща, които дълги години не се случвали за някои компании, успяхме да помогнем да се случат. Така че наистина се надявам в тази посока, тъй като това му е и фокуса до момента. Цяла година е работил именно за привличане на инвестиции. Ще стане почти година, откакто дойдохте, да, на власт. Очаквахте ли толкова дълго време да продължите работа? Не, категорично не. Аз и когато ми предложиха и приех, нали, всички планове бяха тогава, до края на октомври. И плановете ни, програмата ни беше такава. Това е и най-трудното фактически в работата, която имахме. Наистина тази липса на предвидимост пък за нас, а ние трябваше да дадем предвидимост на бизнеса. Но в крайна сметка, така поглеждайки назад, ако евентуално има редовен кабинет, наистина аз съм така доволен от нещата, които се случиха, защото успяхме, когато започнахме, наистина беше криза, притесняваха се зимата, как ще мине, рекордна инфлация, 18 месеца подред, близо 19% беше стигнала.
Сега на практика за тия месеци успяхме двойно да намалиме инфлацията. За май месец още данните не са излезли, но сигурно ще бъде под 10%. Спомням си, че тогава говорителя на служебния кабинет дори говореше за това, че ще има смъртни случаи през зимата на хора, които са, не могат да си платят. Такива бяха очакванията, да, просто страшно беше поскъпнало, мизерия. Газ нямаше и така нататък. Тогава такива бяха, говоренето беше в тази посока, то тогава дори говоренето, ако помните, беше, че се опитваме да възраждаме с Русия, примерно, икономическите отношения. Фактите, нали, видя се съвсем други. В крайна сметка успяхме прозрачни търгове да проведат за газ. Осигури се газ, не руска газ. Цените на горивата за една година паднаха над 30%. Мисля, че тогава бяха едни от най-скъпите в Европа, заедно с Франция, с Германия. На база на това цялото нещо, аз помня, даже в ваше предаване преди мен експерти говореха, че пика на инфлацията ще е лятото на 23-та година. Това считате ли го есента. За ваш успех? За ваша... Считам го за успехи на служебното правителство, тъй като икономиката е изключително хоризонтален сектор. Аз няма, нали, нещо, по което да не съм работил с някой от колегите. Разбира се, най-сериозните успехи бяха за сектор енергетика, но и в преговорите с Лукойл, това, че те преместиха пък икономическата си дейност тук. Данъците до момента, които вече към 180 милиона внесаха в бюджета, са все успехи, които в крайна сметка мисля, че не могат да бъдат отречени. Тъй като живеем в доста размирно време от към публично говорене, президента меси ли се в работата ви и доколко? Аз мога това абсолютно да го заявя, че в работата ми не е имало намеса и аз и не съм позволявал. Така, нали, още от началото никога не е ставало дума за това нещо. Разбира се, част от служебното правителство, всички заедно, отборно, екипна работа. Имало е където едно министерство трябва да даде, да кажем, приоритет на интересите на друго министерство по конкретни казуси, но по-скоро с цел да се постигнат наистина добри резултати. Опитахте се и заговорихте за това да овладеете инфлацията, включително като предложите един таван на надценката на някои стоки. Очаквате ли депутатите в следващото Народно събрание? Първо, извинявайте, смятате ли, че ще се реализира и че ще имаме правителство сега редовно? Възможно е, заявките са такива. Аз съм немски възпитаник, винаги играя до 90-та минута и малко след това, така че докато няма гласуване, нямаме редовен кабинет. Изпълнявам си задачите всеки ден в максимално, така, с максимално усърдие. И ако има, наистина това ще бъде хубаво за България. Очаквате ли тогава депутатите да приемат законопроекта ви, този таван на надценката на някои стоки? Би ги призовал. На 10 юни изтича общественото обсъждане. Те ще имат готов закон. В крайна сметка това също е и нещо от нещата, с които, честно казано, трябва да се гордеем с правителството, служебно правителство. Най-лесно беше да кажем и за храните, има си свободен пазар. Те ще се оправят, нали? Но не, беше ни приоритет. Имаш доста неща направихме. Имаше обаче критики в тази посока, че лъха на социализъм това решение. Конкретно този закон за таван на наценките, да, аз съм го признавал винаги, не е лъха на социализъм, но е една административна мярка, не пазарен инструмент, със сигурност. Който гони инвеститори, защото не могат да реализират... Не, печалби, вижте, имайте предвид следното нещо и ние наистина мисля, че е много примерен този инструмент. Тук става дума само за 17 продуктови категории по един артикул от тях. На практика 17 продукта в един магазин от хиляди продукти ще бъдат с максимална надценка от 10%. Това наистина не е много малко. Посланието какво е? Че в България регулираме цените. Това имам предвид. Именно това, за което някои призоваваха таван на цените в България, не се случи и би било абсолютно погрешно. Не, посланието е следното. В тези високи цени трябва да осигурим на хората, които нямат възможност все пак да могат от тези най-важни 17 продуктови групи по един продукт да си купат на поносими цени. Това и тук е един пример, който е любопитен, до някъде жесток. Млякото в магазина е 3 лева, а се изкупува за 50 стотинки. Вие разбрахте ли къде е веригата на това оскъпяване и какво се случва? Ами през сайта, който направихме, доста от нещата се изясниха. Това може да се види и последните седмици точно млякото, което казвате. Само за последния месец и половина е спаднало с 12% като суровина, нали, цената му още. А в магазина не го виждам. Истината е, че това, което се показа и цялата информация, която и държавните институции събрах на едно място в този сайт, красноречиво показа къде са проблемите. А именно суровините падат, цените на едро падат, а на дребно не. За съжаление. Това е спекула. Ами,
Спекула не бих нарекал. В крайна сметка бизнес се прави, за да печелиш повече. Но някой в тази част от веригата, между цени на едро и цени на дребно, е реализирал свръхпечалби, щом пазара му го е позволил, защото интересното тук е, че пазара не пада. Тоест, потреблението продължаваше въпреки тези високи цени. Реално, да, всеки би могъл да каже, свободен пазар, щом клиентите купуват. Той ред на мисли обаче, в 90-та минута, както казвате, на матча, ще си позволите ли да се съобразите с искането на млекопроизводителите, минималните изкупни цени да са поне 1,50 лв? Аз не съм специалист в сектор земеделие, но заради млечната компания ЕЛБИ, която е така в Министерство на икономиката, трябваше да навлезна по-сериозно в тази сфера, разбира се. Мога да ви кажа само, че и в държави в чужбина, които посетих, цените изкупни въобще не са такива. Говоря за държави с много висок стандарт. Не са такива, в смисъл. Не са толкова високи, както казвате, 1,50 лв, това е изключено. Ние в момента при тези изкупни цени, забележете, ЕЛБИ, само българска суровина купувате, тъй като тези ниски цени, които казвате, са поради това, че се внасят от чужбина, унгарско мляко и така нататък. Но ЕЛБИ купува само българско мляко, приоритетно от малки и от региона, и при тези цени в момента изкупни, продава в магазините си наистина на много по-евтини цени и реализира печалба. Ние сме абсолютно наясно с надценката от суровина до крайния продукт. При тях е 12,90 сиренето, 15,90 кашкавала в момента с тези изкупни цени и всички са доволни. Тоест, казвате, това е като стенограма, този сайт на това какво се случва. Какво трябва да се последва от тая стенограма? На база на информацията, която е там, и е хубаво наистина продължи да се събира във времето, защото за една статистика много важно тя да се натрупва, могат да се взимат конкретните мерки. Ние, разбира се, се фокусирахме, примерно, органите, които контролират КЗП, Българска агенция безопасна храните, в тази част от веригата, между търговия, между цени на едро и цени на дребно. Можеше да е обратното, примерно, може да видим, суровините поскъпват, цените на едро поскъпват, а на дребно не толкова много. Тогава щяхме да знаем в долната част от веригата да се концентрираме, така че на база на тази информация могат да се взимат бързи мерки. Закон за надценките. Но го оставяте на следващите? Не, ние не сме го оставили, както казах. Продължаваме да работим. Така стана в момента, тъй като си има административни срокове, 30 дена обществено обсъждане. На 10 юни изтича общественото обсъждане и следващото правителство ще може реално и парламента веднага да го приеме. Вие сте министър на икономиката, не на финансите, но все пак в края на тази седмица държавата може да остане без бюджет. Удължаването действа до 10 юни. Колко още може да се удължава стария бюджет? А той може да се удължава колкото решат депутатите. В крайна сметка, така в момента предложението даже няма и крайен срок. Просто се удължава до приемането на нов бюджет. Така че това не е проблем, законово погледнато. Но до 25-та, примерно, не можем да се с стар бюджет. Аз мисля, че с стария бюджет все още ние успяваме, тъй като е юни месец, но колкото повече напредва годината, толкова по-трудно ще бъде с стария бюджет да се изпълняват задачите. Вашето правителство предложи бюджетно с дефицит над 6%, което означава никаква еврозона. И нямаше ли по-приемлив вариант според вас? А по-приемлив вариант имаше много. Ние в началото вървяхме към това да предложим с дефицит 3%. Идеите, които колегите от Министерство на финансите тогава предложиха, не бяха приети от партиите и ние затова внесахме бюджет така, както е в момента ситуацията. И наистина мисля, че беше правилното решение. Сега ще може, нали, ако има редовно правителство, наистина да заложат политиките, които те ще следват, защото бюджета се прави и с 3-годишна рамка напред, прогнозна, не е просто сега до края на годината. Това са политики. Не отива наистина на служебно правителство, което няма такъв дълъг хоризонт да прави бюджети. С едно изречение на финала на разговора да ми кажете, смятате ли, че оставяте икономиката на страната в по-добро състояние от година назад, когато встъпихте в длъжност? Честно казвам, спокойно мога да кажа, че оставаме в много по-добро състояние, не просто в по-добро. Казах ви, два пъти по-ниска инфлация, наистина. Отлична комуникация. Въпреки политическата криза, която наблюдаваме. Ами в момента мен това даже леко и ме дразни, бих казал, тъй като много експерти или псевдоексперти наслагват така, че има някаква криза, има сериозна изречение и икономическа. В България в момента има само политическа криза. Икономическа няма, икономиката върви много добре и най-вече много по-добре от всички планове, които имаше и прогнози. Министър на икономиката в служебното правителство Никола Стоянов, благодаря ви много за гостуването. Аз ви благодаря. А вие останете с програмата на Нова телевизия. След малко започва Маскирания певец.